Хотелски комплекс Слънчева перла е разположен на 30 метра от морето, сред естествен парк в сърцето на екзотичния полуостров и Канталъка на 10 минути след красивия морски град Балчик. Прекрасното местоположение на комплекса дава възможност за разнообразна почивка, съчетаване на лазурните златисти плажове с познавателния археологичен, културен, ловен, спа и голф туризъм. В близост са новооткритите професионални голф игрища от световен ранг, 4-те ловни стопанства и естествения спа център с лечебна кал. Хотелски комплекс Слънчева перла предоставя на гостите си 60 стаи, единични, двойни и апартаменти. Обзавеждането е стилно, елегантно и комфортно. Оборудването отговаря на изискванията за висок клас хотел, самостоятелна луксозна баня с вана и душ, телевизор с сателитни програми, климатик с индивидуална настройка, мини-бар и телефон. Изгледът към морето и цъфналите градини на парка, с които е заобиколен комплекса, са допълнителни екстри към всяка от стаите на хотела. Хотелски комплекс Слънчева перла предоставя на многобройните си гости елегантен ресторант с капацитет около 140 места. Ресторантът е класически обзаведен, подходящ е за всякакви семейни и бизнес тържества. Тук може да разчитате на богато меню от български и интернационални ястия и специалитети, качествени вина и квалитетни маркови напитки. Вечер ресторантът е любимо място на младите летовници в околността, защото идеално се превръща в весела дискотека. За тях е и обособената до ресторанта поддържана ливада. През деня на нея се провеждат всякакви забавни игри. Хотелски комплекс Слънчева перла предоставя безплатен паркинг. И една необичайна новина. През месец септември 2005 година съвместно с община Каварна комплексът организира рибен и миден фестивал. Този фестивал става традиционен и в него се включват и други хотели. Хотелски комплекс Слънчева перла – перфектно местоположение, висок клас обзавеждане, оборудване, обслужване. Хотелски комплекс Слънчева перла – мястото, където морето милва брега.